Господин Кръстев, неприятен старт пред собствена публика, загуба класическа с 3 на 0. Коментара ви първо за срещата. След такъв резултат трудно се говори. Още повече така опитахме всичко, най-вече през второто по време, да се върнем в матча. Да... Днеска и шанса не беше на наша страна, доста пропуски и една голяма успеваемост, така за отбора на Радо Мирот. Две слизания, три до нашата врата, почти всичко си вкараха. Мога да съм недоволен. Изненадаха ли ви? Еми, смисъл, по-правилно да кажа, че ние се изненадахме, защото от първото по време съм много недоволен. Много бавно играхме, само настрани, назад и почти така не застрашихме вратата на Радомир. И силно казвам, съм изненадали, но сами се изненадахме ние с леката и лежерна игра през първото по време. Второто по време попроменихме някои неща, понатиснахме, създадохме ситуации, за съжаление можахме да отбележим и така е. Добре, разговаряхме с теб още преди началото на първенството и ти каза, че това е един от проблемите, реализирането на ситуации. Ето, че днес си каза думата още във втория матч. Във Велинград беше също, помежду другото. Днеска се видя така в пълна степен. Когато е нужно така да се вкара един гол, да се върне спокойствието в отбора, просто нямахме ден. Целият отбор нямаше ден. Доволен съм, че през второто по време се опитаха, преобразиха се, играха агресивно, настъпателно. Пак казвам, 15 минути в противната половина. Едно слизане от отбора на Радомир до нашата врата, 2 на 0 и явно, че може би се попрекършиха, но пак така до последно се опитвахме да създаваме ситуации, да се върнем в матча. Не се примирихме, днешния матч не се получи. Говорихте си с момчета сега в Съблеканата, тяхното настроение какво и въобще те какво казват? То няма как да е добро настроение. Нормално е да бъде минорно настроението, какво да казва. Знаете, след такъв матч на никой не му се говори, навели се главите, но това е футбола. Дигаме си и продължаваме напред. Имаме върху какво да си работиме и ще има и други такива тежки матчове. Вярвам, че да си вкарваме ситуациите и положенията, за да не се обвиняваме след това. Иначе абсолютно всичко не са ни надиграли в отбора на Радомир, нито са ни изненадали. Знаехме, че имат така добър централен фатор, той се видя и днеска. Но това е, имат ги тия моменти. Разочаровани сме всичките. Добре, благодаря ти. Мерси, аз.